Честит и благословен рожден ден казваме на нашия брат Стефан, който днеска навършва 38 години. Нека Господ Исус Христос да го благослови с семейството му. Нека ръката на нашия Господ Исус Христос да бъде върху него. И пожелавам да живее 125 години, както е писано в Словото на нашия Господ Исус Христос. Поздрави го! Благословен да бъдеш, моя брат Стефчо. Благославям те в името на Исус Христос с цялото ти семейство. Бъди благословен, употребен от нашия Бог Исус Христос. Нека през тази година, която ще навършиш 38 години, брат, да бъде благословена за тебе, да служиш и да хвалиш Господа Исус Христос. Нека Той да те води, да те ръководи. Бъди благословен. И поздравя от неговата майка Любка, Бог да благослови сестра Любка и цялото й семейство, и децата, и внучетата, и цялото й потомство. Амин. И ще го поздравим с една песничка. Радост одиня на мен, Исусе, ака на гилаба само туке. Радост одиня на мен, Исусе, ака на гилаба само туке. Akana gilaba samo tuke. Akana gilaba samo tuke. Oshali dinyana men Isuse, akana gilaba samo tuke. Oshali dinyana men Isuse, akana gilaba samo tuke. Akana gilaba samo tuke. Akana gilaba само туке. Амин. Бог да ви благослови. Брат Стефане, бъди благословен.